Здравейте, скъпи родители! Аз съм доктор Жанета Демирева от град Пловдив и днес имам удоволствието отново да бъда с вас, за да можем да разговаряме за една важна и интересна тема, каквато е ротавирусната инфекция. Искам да благодаря на първо място на организаторите на Дечко БГ за предоставената ми възможност да бъда заедно с вас и да споделя своите знания и опит. И искам да ви помоля да задавате своите въпроси и всичко, да питате за всичко, което ви интересува. Надявам се да имам знанията и компетентността да отговоря на всички тях. И така. Какво е ротавирусна инфекция? Ротавирусите са най-честите причинители на острите вирусни диари. Те поразяват до 95% от децата до 5 годишна възраст и са причина за 50% от чревните инфекции в детска възраст. Те са най-честата причина за повръщането и диарията, които в почти всички случаи водят до бързо обезводняване на организма. Характерен белег за ротавирусната инфекция е непрекъснатата коремна болка, срещу която няма лечение. Специфичното при този вид вируси е, че хигиената, колкото и добра да е тя, не ги унищожава. Показателен факт е, че те живеят върху ръцете минимум 2 часа и това прави 100% сигурно заразяването на всеки от нас поне веднъж в живота с ротавирус. Въпрос на собствен имунитет е начинът, по който ще протече болестта и лечението й. Поради устойчивостта на ротавирусите, първото боледуване не прави имунитет. Второто боледуване, за което причина е този вид вируси, преминава като първото. Чак след третото заболяване с този причинител се развива имунитет. Дори и тогава преболедуване има, но то е в рамките на 24 часа. От друга страна, вирусът е силно контагиозен, т.е. при малко наброй вирусни частици в организма може да се прояви клинична картина. Източник на заразата са болните и здрави заразоносители. Механизмът на предаване е фекално-орален, като това какво означава? Посредством отделяне на вирусите с изхожданията и последващо заразяване посредством приемането им през устата. А така също механизъм друг на предаване, това е контактният, който се осъществява чрез различни предмети, чрез ръцете, играчки, храна, вода и така нататък. Възприемчиви са всички възрасти, но най-често се заразяват децата около 2-3 годишна възраст. Установено е, че ако детето е развило ротавирусна инфекция, в изхожданията му вирусът се отделя до 57-60 ден от началото на заболяването. Каква е клиничната изява на болестта? Инкубационния или скрития период варира в различна степен от 15 часа до 7 дни, като най-често това е от 1 до 3 дена. Обикновено започва с висока температура около 38-39 градуса, болки в корема високо горе и около пъпа. После се появяват многократни диарични изхождания до 10-15, понякога повече, в денонощие, които са рядко кашави или воднисти, без слуз и кръв, но придружени от многократни повръщания. Сравнително бързо се стига до обезводняване. Медицинският термин на обезводняването е дехидратация, а аз в последствие многократно ще го използвам. Като това обезводняване става в рамките на 12 до 24 часа от началото на диарията. При около 30% от пациентите се появяват данни и за възпаление на горните дихателни пътища, като хрема, болки в гърлото, остра суха кашлица. Обикновено заболяването преминава за 3 до 4 дни. Но има и някои осложнения, които евентуално могат да се получат, като това, освен, разбира се, екстремната дехидратация, за която преди малко говорих, като това са пневмония, това е заболяване на белия дроб, отит, възпаление на ушите, пиелонефрит, това е възпаление на бъбреците, а има и няколко случая на отключен диабет след
преболедуване от ротавирусна инфекция. Най-често срещаните симптоми са повръщане, висока температура и диария. Обикновено обаче първият симптом на заболяването е повръщането, като то може да възникне едновременно с диарията или понякога след нейното начало да бъде единствен симптом или въобще да липсва. При около 80-90% от заболелите от ротавирусен гастроентерит се наблюдава повръщане. Диарийният синдром и основната клинична проява на вирусните гастроентерити, изпражненията са буднисти, обилни, зловонни, пенисти, жълто-зелени или смътен бял цвят, без кръв и слуз. Интензитетът на диарията е различен, до 5 изхождания на ден, в леките форми на заболяване или 6-9 или по някой път може да бъде повече от 10 при средно тежките и тежки форми. Най-висок е интензитетът на диарията при ротавирусните гастроентерити по сравнение с другите. Продължителността на диарията, разбира се, е различна, средно 3 до 8 дни, като при около 30% от пациентите се наблюдава изключително висока трудно сваляща се температура около 38-39 градуса, както казах преди малко. Триадата от симптоми, т.е. повръщане, диария и висока температура, е много характерна за ротавирусните гастроентерити. Те често се съпровождат от остри възпаления на горните дихателни пътища, както пак също казах. Дехидратацията и тежкият електролитен дисбаланс са най-тежките осложнения на ротавирусния гастроентерит и най-честата причина за смърт. До фатален край може да доведе и аспирацията на повърнатите материи. Най-общите симптоми на дехидратация са, как можете да ги разпознаете: жажда на първо място, рядко уриниране, суха кожа и лигавици, отпуснатост, отпадналост. При бебетата е малко по-различно. Например, се наблюдава при тях липса на сълзи при плач, хладнали очи, буски, коремче, фонтанела, суха уста с напукани устни, сухи памперси, което говори за намалено количество на отделената урина, неизглаждане на кожна гънка при щипане, удължено капилярно напълване и състояние на отпуснато сънливост. Това са сигурни симптоми за обезводняване. Понижаването на кръвното налягане при децата е късен сигнал за дехидратация, предвестник на шок и отговаря на загуби на течности над 10%. Извинете. Сърцебиенето и намаленото напълване на периферните съдове са чувствителни показатели за умерено тежка дехидратация, но се интерпретират трудно, тъй като могат да варират в зависимост от степента на треската. Намалението на количеството урина е чувствителен, но не специфичен сигнал. При малките деца количеството урина трудно се измерва, но увеличеното специфично тегло на урината винаги показва наличие на дехидратация. Според процента на намаление на телесната маса се различават три степени на обезводняване: лека, когато това намаление е под 5%, средно тежка от 5 до 10% и тежка дехидратация, когато процента е над 10. Как се поставя диагнозата на ротавирусния гастроентерит? Наличието на ротавирусна инфекция винаги се предполага при всяка остра водниста диария, придружена с висока температура и особено при деца, което не е без основание. Стандартните лабораторни изследвания в почти всички случаи са нормални. Сигурната диагноза се поставя посредством изолиране на вирусите от изхожданията в специални хранителни среди. Най-сигурната диагноза това е, когато се изолират антитела срещу тях в кръвта, но това изследване се прави много рядко, само когато има масови епидемии или по някакви по-специални епидемиологични показания. Лечението на ротавирусния гастроентерит. На първо място искам дебело да подчертая, че антибиотиците тук не помагат. Най-доброто лечение включва борба с повръщането и адекватно уводняване на организма.
При домашното лечение на деца с остри гастроентерити, с минимална или липсваща дехидратация, трябва да се спазват няколко важни правила. Това говорим за домашното лечение. Когато детето се оставя вкъщи, на първо място трябва да се дават повече течности и соли с цел заместване на загубите на течности и електролити, които са настъпили в резултат на повръщането и диарията, за да се предпази от обезводняване. Въпреки, че в домашни условия е възможно да се приготвят течности с подходяща концентрация на глюкоза и соли, могат, разбира се, да бъдат допуснати и грешки, поради което се препоръчва използване на готови стандартни търговски препарати за рехидратация през устата, които се наричат орални рехидратационни разтвори. Ранното използване на такива разтвори е свързано с по-малко лекарски приеми, посещение в спешни центрове, постъпване в болница и, разбира се, смъртни случаи. При пациенти без или с минимална дехидратация трябва да се осигури адекватно приемане на течности и, разбира се, адекватно количество течности. Общо правило е да се дават колкото се може повече до спиране на диарията. На второ място, друга важна мярка, това е адекватното и подходящо хранене за предпазване от недохранване. Независимо от това какви течности се приема, трябва да се осигури подходящо за възрастта хранене, което не трябва да бъде намалявано по време на диарията. Храненето ускорява възстановяването на нормалните функции на червата, в това число разграждането и абсорбцията на хранителните вещества. Общо казано, храната трябва да бъде същата, каквато детето е получавало, когато е било здраво. Кърменето трябва да продължи и то толкова често и продължително, колкото детето иска. Децата, които се хранят изкуствено, трябва да приемат специални диетични храни, ако е възможно. На децата на възраст над 6 месеца може да се предложат бисквити, солети, сухар и други препоръчени от лекаря продукти. На трето място трябва да се потърси лекарска помощ при прояви на признаци на дехидратация или при някакви други проблеми. За признаците на дехидратацията аз преди малко говорих. Ако указаните по-горе препоръки нямат нужния ефект, т.е. чистотата на воднистите изхождания се увеличава, възниква повторно повръщане, жаждата нараства, детето не се храни и не пие добре, температурата си покачва или състоянието на детето в продължение на 3 дни не се подобрява, се преминава към рехидратационна терапия през устата. Тя се състои от две фази. На първо място това е рехидратационната фаза, в която се назначават вода и електролити под форма на разтвори с цел бързо за 3-4 часа заместване на акумулираните загуби на течности и електролити. Подходящи рехидратиращия разтвор, препоръчвани от Световната здравна организация, който е на разположение в аптеките, това е хидратин алфа. Друго много достъпно, много приятно и много добре приемано от децата средство, това е сокът ОРС-200 на фирмата HIP, който се предлага в две форми, като сок от моркови и сок от ябълка. Втората фаза, това е поддържащата фаза, насочена към компенсиране на текущите загуби на течности и електролити в комбинация с адекватно диетично хранене. При децата с лека или средно-тежка дехидратация, бързо трябва да се замести съществуващия дефицит на течности и електролити. Препоръчва се назначаване на 50 до 100 мл разтвор на килограм телесно тегло в продължение на 2 до 4 часа за компенсиране на предишните загуби на течности и електролити с допълнително приемане на разтвори за заместване на текущите загуби. За да се определи обемът на уводняващия разтвор в милилитри, необходим за рехидратация, трябва да се знае теглото на детето, което се умножава по 75. Ако теглото на детето не е известно, приблизителното количество, което е необходимо за уводняване, се изчислява в зависимост от възрастта на детето. Точният обем зависи от степента на обезводняването.
Децата с по-изявени признаци или тези, които продължават да имат чести изхождания, се нуждаят, разбира се, от по-големи количества течности. Ако детето желае повече течности от изчисленото количество, то разбира се може да ги получи. Бързата рехидратация трябва да е последвана и от бързо захранване с цел възвръщане на пациента към подходящата за възрастта диета без ограничения, включително и към твърда храна. Кърменето при естествено хранените деца трябва да продължи през цялото време, даже и по време на рехидратационната фаза. При изкуствено хранените бебета след завършване на бързата рехидратация се възобновява приемът на млечна храна. Препоръчват се в този случай специални диетични млека, като например Хумана Хашен, Милупа Хашен 25, продукти на фирмата Нан и други, които няма да ги споменавам, моля да ми извинят, но почти всички производители на адаптирани млека произвеждат и предлагат на пазара диетични и лечебни формули. Във всеки индивидуален случай, разбира се, лекуващия лекар ще ви препоръча най-подходящата от тях. При наличие на тежка дехидратация се провежда и венозни вливания в болнично заведение с цел бързо възстановяване обема на кръвта и корекция на шока. При вирусните гастроентерити, както подчертах преди малко, антибиотици не са ефикасни и не следва да се използват. От антидиарийните препарати ефективен при воднистите диарии, това е препаратът Хидрасек, прилаган в доза 1,5 мг на килограм 3 пъти дневно. Пробиотиците, много родители питат за тях, те, разбира се, подобряват баланса в чревната микрофлора и могат да намалят тежестта и продължителността на диарията, но като цяло са недостатъчно ефективни и само на тях не би следвало да се разчита. В Европа хоспитализациите поради ротавирусни инфекции са над 87 000 годишно, което е свързано с сериозни разходи за лечение. Заболяването се разпространява в еднаква степен и в развитите, и в развиващите се страни, защото ротавирусът е изключително устойчив и, както казах преди малко, не зависи от хигиената. Наблюденията показват, че за около 2 месеца след излекуване на детето може да се развие и вторичен лактазен дефицит, тъй като се потиска ензима лактаза, от който зависят силните колики. Това изисква спазването на безлактозна диета с постепенно връщане към нормалното мляко, за да не се развие непоносимост към белтъка на кравето мляко. За децата на кърма безлактозната диета се спазва от майката. Наблюденията показват, че кърмените деца се възстановяват по-бързо от тези, които се хранят с адаптирано мляко. Често се наблюдава като последствие съчетаването на лактазния дефицит с глутенова непоносимост, което подлага на изключително голямо изпитание и лекари и родители при определяне на хранителния режим на децата с такава диагноза. Най-често прилагаме в такива случаи, разбира се, диетично хранене и лечение. Минимум 3 месеца са необходими за възстановяване на ензимната функция и захранване отново с млечни продукти на преболедувалото дете. Трябва да се знае, че лактазният дефицит не е алергия към млякото, а непоносимост на организма към него и обикновено в повечето случаи е преходно състояние. Целият този процес от заразяването с ротавирус до възстановяването чрез диета води от своя страна до снижаване на локалния храносмилателен имунитет и в резултат децата стават по-възприемчиви към различни инфекции и започват по-често да боледуват. И ето защо се счита, че това е една от основните причини при наблюдаван висок брой на чревно-вирусни инфекции през лятото да има и много болни деца през есента. Един от рисковите фактори с най-висок процент заболеваемост от ротавируси е плажуването и къпането в морето. Профилактика – това е една от важните и основни теми в днешната лекция. Разбира се, профилактика може да се осъществява и това е вакцинация,
до 6-я месец от раждането, която предпазва от ротавирусите на 100%. Ротавирусната ваксина е включена в задължителните имунизации на Съединените американски щати, Канада, Австралия, страните от Латинска Америка и редица европейски държави, сред които Австрия, Белгия, Латвия, Финландия, Люксембург и Германия. По препоръка на Световната здравна организация от 1 януари 2010 година, имунизацията срещу ротавирусите е включена от нашето Министерство на здравеопазването в списъка на препоръчителните имунизации. Всички родители, които желаят да предпазят децата си от тези вируси, могат да дадат ваксината чрез личния си лекар. Ваксината се приема през устата в две дози между 6-та седмица и най-късно до 6-я месец след раждането на детето. Втората доза се дава месец след първата. Двете дози имитират двете преболедувания на ротавирусните инфекции, за които говорих по-горе, по-напред, след които организма си създава имунитет срещу тях. Приемът на такава ваксина може да съвпадне с задължителните вакцинации, които се провеждат в тази възраст на детето. Тя е абсолютно съвместима с тях, а именно с вакцинацията срещу дифтерия, тетанус и коклюш, полиомиелит, хемофилус, инфлуенция, хепатит Б. Така, курсът на вакцинация може да бъде завършен напълно до 3-месечна възраст и по този начин да се осигури една изключително цялостна и пълна защита още в ранната възраст срещу ротавирусния гастроентерит. Ефикасността и безопасността на ваксината е проучена в най-голямото клинично проучване на детска ваксина досега в света, в което са взели участие над 100 000 бебета. Тук трябва да отворя една скоба, че все пак има деца, за които ваксината е противопоказана, като в категорията на неподлежащите на ваксинация срещу ротавируси деца са тези, които са с вродени чревни инфекции. Препоръчително е преди имунизация на такова дете да си направи микробиологично изследване на фекали, за да е сигурно, че то в момента не страда от чревна инфекция, която да се осложни от вакцинирането, защото наличие на някакъв микроорганизъм, например клепсиела, е достатъчна причина да не се прави имунизация срещу ротавируса, тъй като ваксината може да предизвика разболяване, в резултат на което да се стигне до сериозни осложнения и последствия. Защо да вакцинираме децата си? Много майки напоследък си задават въпроса дали да вакцинират бебетата си против ротавирусна инфекция, а не малка част от тях пък си задават и въпроса защо вакцинацията се препоръчва в толкова ранна възраст. Ето някои факти, които бихте могли да обсъдите със своя личен лекар по повод ползата от ранна защита срещу ротавирусна инфекция. Тук ще направя някои повторения на казаното от мен досега, малко по-сбито, но бихте могли по този начин да си изясните някои неща и да зададете въпросите, които ви вълнуват и съмненията към личния си лекар, за да бъдете твърдо убедени от ползата и ефикасността на тази ваксина. На първо място, ротавирусната диария е изключително честа. Ротавирусите са най-честият причинител на диарии, като, както казах, 95% от децата до 5 годишна възраст боледуват. Пикът на заболяването е в най-ранната възраст, между 6-я и 12-я месец от живота на детето, когато ролята на майчините антитела вече е недостатъчна. Затова ротавирусната ваксина се прави в най-ранната възраст, между 6-та седмица и 6-я месец, за да може бебето вече да е защитено преди този пик на заболяванията. В България как е положението? Почти всяко второ дете, прието в болница по повод остра диария, е с ротавирусна инфекция. Тя е между най
честите вътрешно болнични инфекции. Т.е. една от всеки 5 ротавирусни диареи се придобива в болница. Например, детето е постъпило в детско отделение по някакъв друг повод, например за лечение на пневмония, бронхит или друго, и там може да се разболее допълнително и от ротавирусна инфекция. В България годишният пик на заболяването е през периода ноември-април. Изключително заразен вирус. Както казах, добрата хигиена не предпазва бебето от болестта, тъй като вирусът е много устойчив във външна среда. Върху ръцете живееш часове, в канализацията почти 2 месеца, а в хладилника върху плодовете и зеленчуците около 30 дни. При боледувалите ротавирусна инфекция, бебета могат да отделят вируса 2 месеца след края на заболяването. Тоест, ние вече сме забравили, че бебето е било болно, а то все още може да заразява. Прекарана ротавирусна инфекция омекотява протичането на следващата, но не предпазва от повторни или следващи инфекции. Колкото по-лека е първата инфекция, толкова по-ниска е защитата от втора зараза с ротавирус. Както преди малко казах, ротавирусната инфекция понякога може да протече изключително тежко при малките деца, особено при недоносените. Колкото е по-ниско теглото на бебето при раждането, толкова по-тежко протича вирусната ротавирусната диария. Бебето бързо се обезводнява, губи тегло, което и без това е малко, а развитието на тежка дехидратация налага прием в болница. Много често тук има и смъртни случаи, за съжаление. Ротавирусната диария отминава за 5-8 дни, но може да има сериозни дългосрочни последствия за детето. Както казах, преди малко тя може да доведе до лактозна непоносимост, вторична непоносимост към кравето мляко, диабет тип 1 при генетично предразположени деца или хронично лошо храносмиване, което да създаде много проблеми в по-зрялата възраст. Ротавирусната диария е предотвратима чрез ваксина, както подчертах преди малко. Световната здравна организация и Европейското дружество по детски инфекциозни болести препоръчват вакцинацията срещу ротавирус да бъде предлагана на всички здрави кърмачета и да бъде включена във всички национални имунизационни програми. Ваксината е ефикасна, защото предпазва на 100% от прием в болница вследствие на тежка ротавирусна диария и осигурява до 96% защита от тежка ротавирусна инфекция. С това искам да благодаря за вашето внимание и да отговоря на вашите въпроси. Тук има въпрос, много хубав въпрос. Само срещу ротавируси ли има ваксина или има и други срещу други причинители на диария? Благодаря на нашата зрителка за този въпрос. Хубаво е, че го задавате. Сред причинителите на диария единствено срещу ротавирусите има ваксина. Това е категорично. Механизмът на изграждане на имунитет все още не е изяснен, но се знае, че първото заболяване протича най-тежко, както говорих преди малко. Върху този факт се базира и принципът на ваксината. Имунизирайки детето между 2 и 6 месец, изкуствено предизвикваме първата среща с ротавируса, която обаче не води до заболяване. Впоследствие, дори и да си прекара, заболяването протича в много лека форма. Ваксината се дава на 2 приема през устата, през интервал от 1 месец и абсолютно безболезнена, съвместима с всички задължителни имунизации на България. Заради изключително високата степен на безопасност, ваксината е удостоена с награда, която е нещо като Нобелова награда в областта на имунопрепаратите. Тук има един друг въпрос на наша слушател и зрител. Скоро ми предстои раждане и от сега искам да съм подготвена. Кога и как да поставя ротавирусна ваксина?
Аз няколко пъти отговорих на този въпрос, говорих за това, но искам да препоръчам на госпожата да обсъди въпроса за ротавирусната ваксина с личния лекар на детето. Това трябва да го направите още при първата ви среща, когато се съставя график за поставяне на задължителните имунизации. Ротавирусната ваксина може да закупите в аптеката за около 100 лева. Тя се приема през устата двукратно в периода от 2 до 6 месец. Между двете дози трябва да има разстояние поне 4 седмици. Съвместима е, както казах няколко пъти, с всички останали ваксини, които се правят в този период, и това по никакъв начин няма да разстрои графика на останалите ваксини. Трябва ли да вакцинирам бебето си с ротавирусна ваксина, която не е задължителна, и кога трябва да стане това? Ротавирусната инфекция е най-честата причина за диария при кърмачетата в ранната възраст, както казах. И тази болест протича изключително тежко, особено до 2 годишна възраст. Пак, може би ще се повторя, но обезводняването е един от симптомите, срещу които ние се борим най-усилено. Тази опасност е изключително сериозна и тя всъщност е дехидратацията е причината за постъпването на децата в болница, за да бъде поставено на системи. Единствената ефективна профилактика на ротавирусния гастроентерит е ваксината. Тя предпазва на 100% от евентуалните осложнения при инфекции. Целите на ваксината са следните. Защита спрямо ротавирусен гастроентерит със средно и тежко протичане, намаляване на тежестта, осложненията и продължителността на заболяването и най-вече предотвратяването на приема в болница и, не дай си Боже, други тежки последствия. Ето защо е хубаво и трябва да се поставя тази ваксина. Въпрос. Могат ли възрастните хора да боледуват от ротавирусна инфекция? Благодаря на зрителката ни, която е задала този въпрос, госпожа Иванова от Перник. Много често ме питат родителите, защото давайки ваксина на децата си, те се страхуват да не би по някакъв начин те да допринесат за повторно заразяване чрез собственото си боледуване. При възрастните ротавирусната инфекция протича безсимптомно. Да, могат да се разболеят, защо не? Но има изключения. Намален имунитет при някои увредени пациенти, които имат хронични заболявания или такива, които са в тесен контакт с болните деца. Около 25% от случаите на диария на пътуващите се причиняват от вируси. Но тъй като, както казах, почти всички се срещаме още в най-ранна детска възраст с този тип причинители на диарии, ние обикновено възрастните сме изградили имунитет и тази ваксина не може да ни повали, а също така да предизвика тежките осложнения при деца, както при децата. С това искам да приключа днешната презентация, тъй като повече въпроси няма. Да ви пожелая приятна вечер, всичко най-хубаво, бъдете здрави и до нови срещи!